Годината е 2055. Някой влиза в гараж и казва: тази кола промени всичко. Въпросът е коя кола? Новите автомобили са по-бързи, по-тихи, по-екологични, но колко от тях ще останат в историята? Защото легендите не се раждат по план, не се създават в маркетингов отдел и не стават легенди заради конските сили. Днес говорим точно за тези коли. Коли, които са останали в историята. Но възможно ли е една легенда да има наследник? Автомобилната индустрия има динамична история, която само за век е претърпяла коренни промени. По това време десетки марки изкарват хиляди модели, но само малко от тях остават в спомените на хората. Този период променя автомобилостроенето и задава нова ера в цялата индустрия. Говорейки за легенди, няма как да не се върнем в далечната 1934 година, когато Адолф Хитлер се свързва с Фердинанд Порше и му заръчва да създаде автомобил достатъчно практичен, но и достатъчно евтин за нуждите на всеки средностатистически германец. Така започва разработването на автомобил, известен в България като костенурка. Тук може много да говорим за история, но по-интересно е времето, до което се произвежда модела, а именно до 2003 година. Това е един човешки живот. Моделът съдържа типичните за стила и дизайна на Фердинанд Порше изчистени линии. Различните модификации тежат между 730 и 930 кг, разполага с задно разположен боксерен двигател и немислимите за днешно време 25 конски сили. Първата версия е известна като Тип 1. Моделът бързо става хит на пазара и до днес е емблема на Volkswagen. След спирането през 2019 година Volkswagen правят нов опит да възродят модела, като в края на миналата 2025 е впуснат в производство изцяло нов електрически Beetle. На всеки обаче му е ясно, че съдбата на Type 1 никога няма да бъде повторена. Той остава в сърцата на хората не само като автомобил, но и като символ на една епоха. Говорейки за автомобили с животински прякори, няма как да не обърне внимание и на най-известната жаба. Това е именно Citroen ID или още по-известен като DS. Моделът излиза на пазара 1955 година и се произвежда цели 20 години. Предлага се във вариация в 2 и 4 врати, като през годините претърпява шеметни промени както на двигателите, така и на интериора. DS със сигурност е колата, която задава нови стандарти в автомобилостроенето. Автомобилът се свързва с първото хидропневматично окачване, което за тогава е истински пионер. DS е първият сериен автомобил с дискови спирачки, което за онова време изключително много повишава безопасността. Модификацията пък от 67 предлага на автомобилите серийно производство първите светлини с променлив ъгъл. Интересен факт за модела е, че премиерата му се състои през 1955 година на Парижкото автомобилно шоу, като само за първите 10 минути са направени над 700 поръчки, а до края на деня нарастват до внушителните 12 000. А пък до края на изложението поръчките нарастват до внушителните 80 000, рекорд, който остава неподобрен до ден днешен. Автомобилът се радва на награди от различни автомобилни състезания и до ден днешен жаба е синоним на иновации в автомобилостроенето. След спирането на модела, Citroen не търси негов заместник. Напротив, остава споменът да отлежава в душите на феновете. Може би мъдро, но и до ден днешен френският производител не се опита да възобнови DS. Напротив, превърна наименованието му в луксозна марка автомобили, като нито един от техните модели обаче не претендира да бъде пряк наследник. И ако останем още малко във Франция, няма как да не обърне внимание и на френската марка Renault с техния модел Renault 5, който е френския отговор на въпросът за народната кола. Автомобилът се произвежда около 20 години във вариации с 2 и 4 врати. Трудно може да бъде наречен семейен автомобил, по-скоро малка компактна градска кола, но за конкурентите в сегмента събира най-много багаж. Той напълно се оприличава като първата типично малка градска кола за толкова бързо развиващите се по онова време градове. Renault 5 остава в историята като първото френско супер известно мини. След това се появява и моделът Renault Twingo, който обаче в никакъв случай не може да бъде категоризиран като легенда, а по-скоро като провал.
През 2024 година дизайнерите на Рено решават да възобновят петицата, като на бял свят се появява първото изцяло електрическо Рено 5. Рено 5 Electric е обявен за европейски автомобил на 2025 година. Това е сериозна заявка за бъдещето на наследника, но само времето ще покаже дали ще излезе от сянката на предшественика си. Говорейки за геймченджери, трябва да се върнем в далечната 1967 година, когато Mazda прави дебют на първия ванкелов двигател. И до ден днешен Mazda е известна точно с този тип двигатели. И ако досега говорихме за минита или по-скоро градски автомобили, тук приложението е съвсем различно. Използва се двусекционен роторен двигател с 982 кубични сантиметра. Мощността е 110 конски сили, горивната система е 4-секционен карбуратор Hitachi, 4-степенна механична скоростна кутия и 14 джанти като стандарт. Може би 110 конски сили не ви впечатляват, но нека не забравяме, че тук говорим за 67 година. Дизайнът е класически изчистен, със спортно-елегантно усещане за онова време. За да покаже надежността на роторния двигател през 1968 година, Mazda пуска два автомобила на 84-часов рали маратон с още 58 претендента за наградата. Конвенционалният роторен двигател е променен, като ползва подобрена всмукателна система. За съжаление, и двата автомобила не завършват успешно, но проблемът не е в двигателите. Вторият автомобил е накосан от финала, като в 82-я час приключва състезанието заради проблем в задвижващия мост. Въпреки неуспеха на Нюрбургринг, моделът остава в историята като дебютът на Ванкел. Технология далеч по-различна от класическия двигател с вътрешно горене. Тук можем да изброим още много модели. Историята обаче показва едно: никой наследник не може да задмине предшественика си.